на тези натурални перли, просто се, как да кажа, това е истинска океанска перла. Вътре в тези продукти има истински океански перли. Как тази перла действа на зъбите? Кое е специфичното? Тя ли нещо ексфолира от зъбите? Тя ли отнема? Значи, вземете една паста за зъби, която се продава в аптеките и която също е избелваща. Това, което разликата от тази паста и нашите океански перли е, че тази паста, която е за избелване, независимо коя марка, е пълна с химия. Това няма химия. Аз използвам такава паста за зъби и съм много доволен. Супер! Тази ми е любимата. Използвал съм другите пасти за зъби и винаги отстрани зъбите ми остават жълти. С тази паста за зъби нямам такива неща. Всичките ми зъби са бели, няма жълти. Мога ли само да прибавя? Правим презентации в центъра, където показваме навидно как другите видове пасти, най-почутата, Oral B и другите, свалят цвят от гланцов лист хартия. А боята там е водоустойчива. Нашата паста не сваля. Значи всички. Може паста? Аз я купих с идеята, аз имах временно кървящи венци. Тя не просто подпомогна моите кървящи венци да спрат да кървят, премахна ми зъбния камък. Отпред имах няколко зъба с зъбен камък. По естествен начин, сутрин и вечер, и нямах този ментов вкус, който имат обикновените пасти, ами имаше някакси слаб билков вкус. Просто усещаше се истинска свежест и при положение, че венците не спряха да кървят и зъбния камък падна 2-1. Много мъже работят само с пастите за зъби, значи казва, и аз съм ги питала, как по принцип? Имаме толкова много продукти. Казва, това е много лесно. Взимам един каталог, взимам паста за зъби от аптеките и взимам тази паста за зъби. И започвам, вие може да го експериментирате. Вземете си наша паста, вземете и от паста за зъби от аптеките. Вземете един каталог и започнете, сложете по една капчица от едната, от другата паста и започнете да видите дали ще свали боята. Ако свали боята, значи е пълна с химия. Стоп. Ако остане несвалена боята, аз искам да ви кажа, че ако вземете избелваща паста, която е избелваща от аптеката, и започнете да правите с така на каталога, да триете на боята, ще стане дупка. Просто пълно е с химия, пълно е с химикали. Такава паста ние си я нанасяме, всеки ден си я слагаме в устата и започваме бавно и славно да унищожаваме нашия организъм. Просто пастите за зъби на TianDe са нещо уникално и ако, как да кажа, ако това го разказваме на всеки един човек, колко човека живее в Лондон? Колко милиона? 12 милиона. Нека да не са 12 милиона, 5 милиона от тях да започнат да ползват пасти. Аз искам да ви кажа, че може всеки от вас да стане милионер. Само по една паста да се купува всеки месец. Оня ден, когато бяхме в Испания, аз много резултати се разказаха за дамските превръзки. И във вторник, всеки вторник имаме онлайн презентация. И дамата, която държеше презентацията от Испания, тя показваше така превръзката и казва: вие разбирате ли, че ако по една, всяка жена, ако се купи поведнъж на месец, по една превръзка, ние можем да заработим милион. Само процент от този оборот. Действително продуктите са уникални. Аз няма да замълча за този продукт, защото за него ми се иска не да говоря, да креща, защото това е нещо необходимо на всеки един човек на този етап. Аз 4 дена бях тук на един семинар на Антони Робинс и последния ден говориха много за здравето. Знаете ли, едно 3-4 часа отделиха да разказват колко е важно човек да детоксикира своя организъм. Детоксикация. Всеки един проблем, всяка една болешка, дори обикновено главоболие, първото, което трябва да направим е да почистим организма. Първото, което трябва да направим. Значи, казва, много специалисти казват, примерно, когато се отрови човек, натрови се с нещо, какви му са симптомите? Гадини, повръщани и така нататък. За всяка една болест, същите са симптомите. Кажете ми, казва, за една болест, която няма тези симптоми. Да наболи глава, да не се повръща, и високо кръвно, и сърдечни заболявания. Всичко е свързано с
зашлакованието на организма. Сега в момента, както живеем в тази околна среда, това, което дишаме, това, което едем, задължително ние трябва да справим детоксикация. Аз лично, когато загубих здравето си, съм ползвала продукти, които се отпорядаха на 200-300 евро всеки месец, за да върна своето здраве. Когато разбрах, че тази лепинка за крака, тези две лепинки са за двата крака, правят тези неща, които правят хранителни добавки, примерно струващи 200 евро, аз просто бях шок. Казвам, това не може да бъде. Това, няма как тази лепинка. Даже е по-добра от хранителните добавки, защото в ней има, има вещества, свойство да изтеглят даже тежките метали. Това добавките не могат да го направят. Това е четозана. И най-хубавото е, че ние лягаме да спим, тази лепинка работи. Има хиляди методи за детоксикация, и скъпи, и ванички, и какви ли не. Най-интересното тук е, че лягаш да спиш, слагаш си лепинките на краката и той работи. Че спиш, те работят. Няма да губиш време, няма да харчиш пари да ходиш по някакви такива ванички. Бяхме скоро в Гърция и там един човек, който така, на лицето му беше изписано сериозен проблем. Значи просто аз не знаех какво е, дали е претърпял рак или диабет, той просто беше с черно лице. И когато ми зададе въпроса, кое от вашите продукти би могло да ми помогне, казвам, ето този пастир. И му подарих един. Казвам, пробвайте. Този човек на сутринта в 8 часа звъни и казва, искам да знам как, откъде да си купа 60 пластира. И аз после го попитах, защо 60? Казва, когато ми разказвахте, вие ми казахте как, в принцип, как препоръчват тибетците, как препоръчват специалистите да се ползват тези пластири. Ако е много сериозен проблема, на колкото си години, толкова пластира трябва да използваш. Ако си на 60, 2 месеца. Аз ползвах хранителни добавки 2 пълни години, за да изчиста организма си. Тук може да се направите 10-дневен курс, 21-дневен курс, може ако има сериозни проблеми с здравето, може и задължително трябва да се направи един по-дълъг период. Искам точно да ви кажа, че този мъж само за една вечер е усетил продукта и му зададох въпроса. Аз първо знам на колко сте години, че са на 60, щом искате 60 лепинки, а второ, кажете ми вашия резултат. Как така решихте, че този продукт ви е нужен? Казва, госпожо, вие не можете да си представите, аз не съм спал 7-8 години. И в един момент слагам тази лепинка на краката и аз спа цяла нощ. Това е нереално, казва, това не може да бъде. И ако прочетете на самия пластир за колко неща помага, освен че извежда токсините, подобрява съня, дава на организма, прави пълна детоксикация, действително има ли хората, които са ползвали този пластир? Може ли да разкажете? Може ли да разкажете? Аз предпочитам, значи аз предпочитам, когато говорим за продукти, да слушаме резултати. Не да кажа какво съдържа в този пластир, а да слушаме резултати. Това, което аз мога да кажа за може ли да този се представите пластир? И да кажете някакъв. Благодаря. Благодаря, казвам се Датин Каралкова и може би от приблизително една година също съм дистрибутор. Специално за този пластир, това, което аз мога да кажа, че аз лично съм го изпробвала и си направихме един експеримент с бившия ми сепартирант, тъй като преди няколко месеца пристигнах от Чикаго. Какво направихме с него? Аз тогава се занимавах с клиник бизнес. Няколко вечери аз си бях закупила може би 3-4 пластира. Имах смисъл 3-4 упаковки. Сложих ги върху себе си и съответно дадох и 2-3 упаковки на моя сепартирант. Значи аз докато съм на работа и докато работя в чистенето, дори да не съм в чистенето, изобщо когато съм на външна атмосфера, моето тяло се зарежда с негативите на атмосферата. Отрови, токсини и така нататък. На сутринта моите крака, т.е. пластирите от моите крака бяха черни, а аз се чувствах като нов човек. Съответно, моят сепартирант беше с много по-чисти пластири от неговите крака, защото той тогава точно имаше един период на unemployment, той не работеше. И той каза, абе, знаеш ли, аз тази нощ спах наистина малко по-добре. Нали, не мога да кажа, че всичко е било перфектно, но съня ми беше просто свеж. И аз просто тогава нататък реших, че ако имам някакви проблеми, това е единствения начин, за да си изчисти тялото и съответно да се интоксикира. Супер, браво, благодаря. Може ли да разкажете вашия
А за пушачите колко трябва да ползвам такива пластири? Доста. Можеш да отказвам, пушачите за етера са всичко. Значи, моите пластири са много прясно използвани, но са в комбинация с програмата, с цялостна програма за пречистване на организма. 20 дни използвах пластирите, плюс двете добавки, бял трън и грозовите семена. И за тия 20 дни до сега съм свалила 8 кг. Значи това са уникални продукти, бих ги препоръчала на всеки един, както за възрастни, така и за деца. Могат да се използват и при деца, не само при възрастни. Продуктите наистина имат уникално въздействие върху целия организъм. Едно, че изхвърляте всякакъв вид отрова, която има във вашите тела, и другото е, че организма се пречиства и започва да работи по-добре. Супер. Да се успокоя, че си ги свалила от директно. Има ли някой, който иска да разкаже? Задължително да ползвате. Значи това е продукта, който просто аз лично му се покланям. Може да направи това, което не могат да направят хранителни добавки, примерно за няколко години. Правите си един 21-дневен курс. Това, което ето, 20-дневен курс, 8 кг от само тези отрови и токсини, които са в нашия организъм. Значи първата седмица, точно за една седмица бях свалила 5 кг, което е много. Ако профилактично се правим всеки сезон, значи ние ще сме защитени от всякакъв вид вируси, от всякакъв вид заболявания. Това е уникален продукт, уникален продукт. Нали, мога ли да попитам разликата между зелените и кафявите? Зелените е турмалин, натурмалин е към този е на бамбуков оцет основан, а този е с турмалин, и двата имат детоксикиращ ефект. Значи как ги препоръчва специалистите? Тези са направо програма, 10 продукт, 10 пластира. Тези може да направите 10 от тези и 10 от тези. Значи и двата имат силно детоксикиращ ефект, само че тук е добавен и турмалин, който е един метал, който правим. Аз искам да разкажа за още два продукта, които са нужни на всеки един човек в днешния ден. Това е Славитон, за който разказах, че има уникални резултати с разширени врени и уморени крака. Ако има хора, които работят цял ден на крака и цял ден са в движение, ето това е вашия продукт. Цената му е 8 лири. 8 паунда за един месец. Значи аз действително съм така приятно изненадана, че и в Англия цените са като в Европа. Действително, това за този стандарт това е изключително ниска цена. Продуктът е уникален. Тук има, държа в другата си ръка, ортофит, който е пък за ставни болки. И двата, единия и другия, дават уникални резултати. Преди да започнем презентацията, дамата от Мадрид ми разказа нейния резултат с този продукт. Може ли, Росия, да помоля да разкажеш твой резултат? Ела отпред да може да те чуем. Тя все, че иска да се снима. Казвам се Русанка Илиева от Мадрид, от Велико Търново, България. Така, като ползвах, бях много зле с гръбначния стълб, не можех да се движа нито главата, ни ръцете. И една моя приятелка от Казанлък каза да ползвам ортофит. Така, като го взехме и почнах лечението, всяка сутрин в 10 часа сутрин, един масаж по целия гръбначен стълб и вечер в 10. След като го използвах целия крем, аз вече мога да се движа. Нали, се чувствам много добре. Препоръчал го на всички мои приятелки в Мадрид. Те си го закупиха и бяха много доволни от много продукти, като камък. И най-много се продаваше чаят Нони, който всякой казваше, че е много скъп. Чай Нони нямате? Нямате. Значи, това е един чай, който за мен е, може би не може да се замести с нищо, за да си прочистите цялото тяло.
и дава такава сила и енергия на самия човек, че той се чувства с криле. Просто възрастни хора са го ползвали, млади, деца. Имам едно дете от Плевен, където е с някакво заболяване. Много е уникален, и, да. Няма сега. Еми, може би ще го вкараме. Надявам се. Значи другия продукт, който за разширените вени, искам да кажа, че имам много клиенти, които ползват за хемороиди. Значи хемороида е вид вена, която мой приятел, моя съпруг го използва, много е доволен, той препоръча на всички негови приятели. И в момента той се продава много, защото наистина 100% помага на хората. Няма значение дали жени или мъже. Супер. И синузит също. Не знам, искам как да кажа... Как така синузит? Ето това е тибетската да. Дамските превръзки, които са за синузит. Да. Само да кажа, че са лепените тези. Аз ще ги квартирам с тях. За синузита с тези зелените. Значи слага се тук, нали, на синусите и тук на главата. За два дена беше много доволен. Нямаше. Вижте колко много приложения. Да. За синузита също. Да. Аз така, един резултат от Испания. Казва, моя синузит има болепи, моя синузит е много тежък, когато особено стане такова време, когато вървят тия простудните заболявания, край, месец и наред, няма дишане, няма нищо. Взимам една лепенка от тези, деля на две, слагам се тук на главата, за 5-6 дена изтегли цялата гной, казва, топчите гной, излизаха от носа. Уникален продукт, уникален. Искам да кажа за тия дамски превръзки. Една баба като мен с два внука. Просто и остава снахата децата и едното не може да диша в момента. Получава като алергия някаква. И тя решава, поне има дамски превръзки, решава да опита. Налага едната дамска превръзка отпред, другата отзад. Детето след 15 минути вече се чувства много добре. Значи могат да се използват тия компресии за малки деца. Това, което мога да кажа. Много е интересна продукцията. Да. Всеки благодарим на Роси. Благодарим, че си тук от Мадрид. Аз да специално дойдох. Действително продукцията е много интересна. За шампуаните няма да разказвам много, защото има много резултати, които всеки един от вас може да погледне в интернет. Пътувайки на тука, показах на дамата, с която пътувах, резултата на един мъж, който почти, е тук няма коса, с няколко месеца ползвайки нашите шампуани, има специален шампуан против оплешивяване. Има една серия, която е много силна, биорехаб, която е с шампуана и маската. Жукчите, които са за против оплешивяване и за здравяване на косата. Това е шампуана против оплешивяване. Това е една цяла серия биорехаб, шампуан, маска и тоник. Уникално. Уникални. Просто продукцията, няма продукт, който да няма резултати. Шампуаните са много. Аз искам да ви покажа и този. Този пък е уникален. Това е жив корен от женшен. В България се правиха няколко експеримента и този корен, изваждайки го от шампуана, го слагат в друг много скъп шампуан, който е в момента на пазара. Няма да казвам марката. Този корен умира буквално за ден-два. Само се замислете с какво си мим косите. Първо, опаковките са много големи, а тук са 12, този шампуан е 12 паунда. Това е клиентска цена. Да, това е клиентска цена. От тази цена махаме 35%, дистрибуторска цена е към колко? 8. И се ползва 5-6 месеца. Кой го е ползвал този шампуан? Може ли ви да разкажете? Самата вода и шампуана ми оправи също и маската. Маската с тиската маска, с губа. Благодаря ви. Много са ни интересни маските. Маските имаме много видови маски. Те са крем маски. Те са готови. Клиентски са.
Това са клиентска цена 2,50 евро. Просто дистрибуторска сигурно е под 2. 1,80 маски. Значи тези маски, единствено TianDe предлагат такива маски, все едно излизат и от козметичен салон. Аз съм правила много от тях и от всяка една маска съм очарована. Просто това са млажни маски, паунд и нещо. Това е направо смешно. Цената е смешна, ползва се няколко пъти. И маските дават също уникален ефект сега и веднага. Аз за продуктите можем да разказваме много и ми се иска много да разказваме, понеже когато кажем продукти, иска ли някой да разкаже още няколко резултата? Или да. Да! Добре?